И здравейте, нека с втори епизод на оцеляването в Better Minecraft, най-трудния мод. Те са модове, 350 мода в всичките Minecraft версиите подобни. Влизаме в нашия свят. Както го помните от миналия епизод. Много добре. Сега обаче като Джон, мисля, че трябваше вечер. Сега. Влезнах. Добре, мале, чак колко лаги може са. Това отвънка. Моля стане ден. Аз имам поката такива пещери. Добре, виждаме там има овце. Там е някакъв ендермен. Но аз ще ви кътна от тук, докато стане ден. Чу стане? Добре, айде, чао. Вече му правиш каквото си искаш. Ага, окей. Тук ще чакам да стане ден. Не, мама те викаш. И те какво иска? И ще снимам клип. Какво каза баща ти? Такова да сме намерили бански. Добре, също го намеря. Чакаме стане ден. С това време мога между малко да си оголема базата, че. Да мам тази кирка да дочупам. Тя вече е на 2%, 1%. Пишило процента ще се щупим. Ага. Чайте, даже май става да. Ако не се лъжа, има на кол. Зъбо. Че аз каквото гледам в тази личка. Пак едно. Едно. Две. Три. И ето отново. Вече става ден. Както можете да видите, всички гадни мобове умреха. Сега отиваме към ето тези овце. Както видите на мини баба. Започвам се. Виждам вече някакъв ендермен. Здравей, сладък. Не искам още неща с теб, чу ли ба? Просто не искам. Искам да бъдем добри приятелчета. Сега ето тук са овцете някакси. Къде? Чунги. Къде са там го? Ето го сладък е. Давай! Овца. Нали? Да, вече на картата е няма. Тук точно трябва да е другата. Моля, кажи ми, че е пещера. Кажи ми, че си толкова тъпа и си паднал в пещера. Няма да игра, брат. Вижу къде е, бе, брат! Какво? Как? Как си паднала тук, бе, брат? Колко простра си? Къде е другата овца? Те са бели, аз не ги виждам. Така. Както бъде малко дърво също, ето така. След все пак знаем, това ми е едно от нещата, които е много скифа. Когато го чупа целото, се чупи. Така, оп! Това голямото дърво се тръгна за секунди. Мали, това сняг ще ме затрупа. Ще стана следен човек. Лошо. Така. Събрахме бързи 35 дърво. Тръгваме си. Между трябва да се направи някакво мощи към базата. Явим, много има нещо, там крави. Но както ви обещах, ще отидем и там този епизод, само трябва да си направя едно бързо лево, знам, че я умра. Ще отидем най-накрая при пилджерите, задължително, защото те са на главното на епизода. Сега бързо лево. Чай, имам някакви цветя. Трябват ми цветя. Тук този копър ще го махна. Ако чуете откъде имаше копър, докато чакате да стане ден, просто сложи да спече. Тия тука, чаква, year round. Тия са, тия са хера защити, тия са по-джиджи. Добре, имаме стак дърво. Имаме изпръст, кър сме окей. Имаме още ябълка.
Имаме още листа. Добре, тук е цяло просто си подърда цялото. Това са те различни! Чай, тя не се не някакви, да? Добре, тук ще оставя вълната. И трябва да ходя да намеря цветя. Аре, пичове, го получим да намерим някои цвети, защото ни трябва 3 еднакви. Както казах тук, не отиваме, може би някой друг път, като гледам има нещо, така че може да има някой друг път. Но в момента според мен даже да съм и малко по-глътен. Да, мам, как ме стресна. Обаче мисля, че към гората ще има цвеща, така че ще ида натам. Значи, по този лед е много приятно да се ходи. Доколкото разбрах, обаче тук има сезони и се пада навсякъде сняг. Така че мисля, че скоро вече не е зима. Да, това сняг вече ще няма. Така че може да му кажете риба в коментарите за снега. Какво това е? Муха? Ти можеш ли? Курси ти? Какво ми трупна, бе? Мега... Ти ще го... Брат, това ми трупна ларва. Няма да игра. Аре, бе, някой цвете. Добре, тук има сини, ми трябва 3 еднакви, ето ги. Добре, явим. Нали мога да направя? 3 вълна. Добре, вайлет. Ние ще имаме много мъжко легло. Както обещах към края на епизода ще идем ето там. Там знам, че има много пилджери, което никога не е добре дошло, но този път ще направим щита. Нещо, което миналия път нямах и затова умрях. Цяло се умрях, от тях умрях заради тях, ама да. Разбирате. You know what I'm saying. Цикс. Моля! Това пловец. Кажи ми, че това башка като истинската Майнкрафт. Като нормалната, не истинската. Това е истинска. Като нормалната Майнкрафт. Писал, поставя го това тук. Става ли лао? Поставя го това тук. Става ли лао? Добре. Кво? Sleeping bag? А моля ли го? Бих си направил междуто sleeping bag. Изглежда яко това. Но вече малко късно. Ето ще го поставим. Respawn point set. Сега отиваме... О не, просто правим ще малко. Не отиваме никъде, Аз те моля и ям. Това само като си го представя, че ям ларва. Ми става гадно. Ще ми трябва... едното айрон. Много сме бедни, бе. Чай, то как спреш, че така? Да. Така. Опа. Сега, отиваме. Колкото знам на... Копа. Както идете на място на щита, така пише 100%. Доколкото знам има едни пръстени, които се взимат от най-силните босове, които да кажем буквално почти не може да умреш с тях, така че... Знам какво искаме. Искаме едно от тия пръстенища. Сега оставаш Танос. Един лилав. Бесен човек. Така, учеме на това. Ето както знаете, кога сигурно на този остров видяхме едно, но още бяхме... Какво? Какво е тази чипва, бе, брат? Тук има нещо вътре? Няма нещо вътре. Това масайкаха с тази чипва. Къде си? Чувам го. Чай, дали на линска бачка? А не? Какво? Как може да си спомниш щита, бе? Чай малко. Не бачка така. Е така. Де съм бутон, добре. Принципно, защото съм свикнал малко Bedrock, защото игра си играх с Bedrock. Свикнал с Bedrock да го вадя, но явно този път няма да е Bedrock. Това много яки да си излиза. Охо, чест! И... Диамантена! Кира! Ето първото ни диамантена ще почува. Имаме морков, това е много добре. Стрела, стоун и рестон. И лиш. Другото и колата. Ето го първото ни диамантено нещо почува. Имаме диамантена патка. С която... не, лодката между другото. Тия по линия може да има айрон, бе. Трябва ми айрон. Трябва ми една кофичка.
То ме има вода. Добре, не ми трябва. А, какво е това? Не, какво е това? Не мога даже да го произнеса, да си идея. Така, връщаме се до базата, да оставим ето това. Диамантън. Не очаквах, че в този епизод ще намерим първото диамантово нещо, но ето намерихме го. Какво това бе, брат? Тук сега имало нещо, някой го изкупал. Мама, знаете ли колко се смея, ако аз съм изкупал там нещо и да не се спомням? Между искам да видя по тази планина за айрон, защото знам, че принципно по планините има айрон. Но този някакво ме затрудняват доста. Аз за публика да мане просто направя това. Не ми да поставя блокчето. Така. Вижте на планина колко яка. Добре, явно айрон тук няма. Явно просто ще трябва да си го намерим в пещерите. Като нормалните хора. Маля, аз чак сега си видях сърцата между другото. Аз ме този човек, защо толкова много ми бият уния. Защото нямах тиклопрония, то даже и в момента няма. Така че, да. Ако му убият, поне ме разпампвам, така че съм сила. Така, това го оставяме при тук. Не, просто е така там. Плейсал. Така, имаме лиш, което е много важно. И бих там си взел между другото така. Бих си оставил тази храна тук. Бих си взел малко дървче. Бих между другото... моля да лова малко. Пиче, знаете ли, преди да там ловим нещо? Може? Тук дали като в Майнкрафт. От нищото да ухвалим нещо. Айде, моля те, плиз. Моля, вижте пещерата и тук където е. Не, аз също не виждам, Да, май не баш като в Майнкрафт. В ванилата просто нормално. Не става, явно става. Нищо. Спокойно. Защото тия дървета би ги засел, защото няма много. Не, там е горичка на пък. Има каменен меч. Това ме притеснява. Че видим. С какво ще мога да се направя меч? Как се пише Sword? Sword. Какво? Аз съм писал. Аз съм началото. Така. Giant Sword. Как се прави това? Giant Cobblestone. Как се прави Giant Cobblestone? От един стак Cobblestone можем да направим Double Cobblestone. Интересно. Glass Sword. Интересно. Netherite Iron Sword. Netherite Sword. Значи, вижте колко мечове има. Какво е гребе? Термин. Турниум Sword. Ice Sword. Чай малко. Това колко бие? Чай малко. Как го малко това? Аха. Значи това бие... Не говоря за това. За глас говорех. 1,6. Който бие също 1,6. Но това не знам какво беше добре. Какво означава тия сърца? Какво? Какво означава тия сърца между другото? Durability? Вече има легло, чакайте, аз тъмън се предстиг, викам се, пак ли стана вечер, пак трябва да чакам цяла вечер. Вече има легло, sweet dreams, мале, много сме модерни, много модерни. Просто... уникални. Научиме се бием, няма какво остане, Аллах Акбар, това е. Между то, Giant Sword би го направил. Интересно ми е просто да го видя.
Чуе, ако трябва оф камера ще нафарвам малко кабелстоун и просто ще го крафвам в епизода. Просто искам да видя как изглежда. И аз даже ще го ползвам. Нека да не го ползвам. Даже ще го ползвам. О, ето ги. Колко пилджа риба? Нали, черно прасе. Здравей, виждам тези черни прасе се напомнят на един приятел. Няма му каби името, Йонг се казва. Ай, стрелни бе! Ай, стрелни! Много сте бе. Стрелни. И мощи, беги. Какво ми дръпнаха бе? Плат... Това е чънк от плат. Добре, нека ги избия. Те са много между. Чил бе. Ти имаш хай рауд да види. Уби го. Емералди! Не знаеш, че е между модър в емералд? Това е интересно. Още колко има? Дали вътре има? Сигурно. Влево спокойно, спокойно. Това не има вътре, брат. Хейбел, между хейбелът са полезни. Храна, джакпот. Това ми трябваше хубав източник храна. Чест? Добре. Онион! Яко! Има такова. Има лук. Взимаме хорна, задължително. Това си е като победа с едно. Да казваш. Взимаме тия стрели. Отиваме нагоре. Чай, какво? Има ли? Охо, има още нагоре. Чест? Броня! Пичу е първата ни броня. Ледър броня. Чай, какво не чуеш? Знаеш какво? Убирам ги. Няма да се жалим. А това с какво щупя? Добре. Какво? Пичу, какво случи тук е? Кросбол. Пичу, какво случи тук е? Тук е лут е уникален. Между това много се струваше да дойдем. Още един хорн. Така. Патейтос. И такова. Чуе, тук много се струваше. Дай ми тук случайно? Не. Тук много се струваше. Охо! Даже не е свършил. Охо! Знаете ли колко хляб е това? Много хляб. Много хляб. Пичове, това е мега много хляб. Моя типи, дали ме видяха, беги. Бързо беги. Нещо. Пичове, никога... Тук не сте ме виждали съм тук. Моля, виж колко хейбелове има. Убирай. Пичове, знаете ли какво правим? Убираме им всичко, стават бедни на куче и се умитаме. Ча, какво? Охо! Пичове, забогатяхме много рязко. Много рязко забогатяхме. Бягай, Рон! Пичове, не сте ме виждали! Не сте ме виждали! Не сте, бягай. Ма те оставиха с 4 диаманта да си тръгна. Охо, много сте щедри, бе, пичове. Ма тъпото е, че забедняхте много рязко. Много резко забедняхте. Чай, аз къде бях? Ето тук бях. Пичове, тия забедняха резко. Аз къде мога си направя къща? Ей, тук си направя къща. Ей, тук отгоре. Пичове, този епизод правим и къща. Този епизод ще го кръстим за рязкото забогатяване. Някакво стане. Мале, пичове. Резкото забогатяване стана. Аз вече даже не мога повярвам какво случи. Аз да нямам место. Трябва малко да оставим. Аз знаеш, че има различни типове чест. Не знаеш, че има различни типове чест. Че лута си! Това не е чест, който съм виждал! Ама,
Мама, това ми стана и между в миналия епизод, ако си спомняте. Брат! Няма да игра. Брат! Аре, пустете се заедно, бе! Между има някакъв бъг в вместо всичко? Цъкс! Я гледай колко бързо стана. Тука. Тука е важно от експедицията. Добре, така това тук ще го поставим. Охо, пичо, резко забогатяхме. Къде са 14 хейбела? Знаете ли какво правим с тия всичките хейбел, бе? Хлебец, батко, хлебец. Хлебец, батко. Правим мощно хлебец. Така. Добре. Мощно хлебец правим. Охо, пичуе. Както няма храна преди да умра. Гледай сега какво стана. Между това искам бих си го държал първо за честен това място. Какво се случи в този епизод, бе? Между това е скандално. Чай, аз да не видях тия бивни на подучат. Ялата ги видим. Добре, я. Това е най-яката, добре, аз тази си я задържа. А къде е другата? Това е някаква друга. Не знам между това е по-яко. Според мен е тази. Добре, взимам си всичките стрели, защото знам, че вече имаме кросбол. Тук имам някакви стрели. Имам 3 штуки. Имам между много дърво, така че това си го взимам да мога билдя. И си правя една май нова брадва, защото знам, че моята брадва не е на много. Така, взимам следващото дърво. И отиваме догоре. Значи, знаете ли какво ще направим? Навънка вече вечер ли? Не. Така, значи това си остава чест рум и първа база. Първата ни база. Леко тъжно, ще трябва да се разделим с нея, но такова е положението. Чакво? Да, това е пак от моята база, между това провърши много макефи. Вижте какво беше тук отгоре. Запорихме го. Вече има снежец. Даже не си личи. Добре. Викаш, че това е някаква огромна пещера. Вижте как изгледа там. Но просто има вода. Не, брат. Няма да умра. Не. Не. Отказвам. Тя видим. Има ли нещо малко по-така яко? Наоколо? Няма толкова, така че... Добре, дай ще скачим сега. Взем си това къдече. Това не мога да се скача. Така, къде отиваме за къщата? Аз не искам да е много далеч от таковата. От моят често, защото всеки път да ходя до там, леко досадничко стана. Така че аз мисля, между това място го видях, ето, още оттам. Тук беше едно много яко равно местенце. Така че аз предпочитам, ето тук да се засея. Засея. Аз съм някакво семе, няма ядове. Да се заселя. Така че, значи къде ми е честрума? Тук долу е честрума. Почти не съм сигурен. Къде ми? Wandering Villager. Чакай, това даже на карта го видях. Чай, бе. Аз имам ли емералди? Имам емералди. Имам 9. Какво продаваш? Черен пясък? Томато сиц! Ма трябва да е лято. Трябва да е лято, за да му използваме. Добре. Може да се заседем доматчета. Чай, тук. Тия ръкавици, защото те доста млади. Ето ни е го често рула. Бих искал да се заселя някъде близо до мен, защото не ми се ходи 10 км само да си оставят някакви буклуци. Или може ми да го ползвам, между това. Честрум, това надалече, не искам да опазват на честрум. Да, добре. Ето е къде тъпата овца се беше заклещила. Бати, просто овца, бе. Мега просто. Много тъпа. Така, мисля, че ето тук е яко място. Ето тук. Ще бъде малка чил къщичка. Nothing serious. Nothing serious. Малко дърво. Един бърз крафтинг тейбъл.
Първо едни торчове, за да може това цялото този сняг да го манем. Почти съм сигурен, че така се маха снега. Когато сме някакво торчове и те са, и снега са мелтва и така. Така, дърна бочка. Сега. Махаме всичко. И почваме с къщичката. Така. Оук. Всичко. Пичове. Какво е това, бе, брат? Масички. Какви си тия врати, бе? Secret Oak Door. Barked Oak Door. Аха. Dual Panel Door Or. Вижте прозор, ще малко. Тук много ми влезаха нещата. Столчета. Диванчета. Столче. Леко ми влезнаха набързо нещата, защото нещо не мисля. Какво се случи, брат? Какво се случи? Аз дали колко прозорите между другото гледах? Вижте ги. Пичове, това ще го къпна. Така, продължаваме. Така, глас пей. Това му направим това добре. Добре, пичове, сега. Почваме основата на къщата ми. Аз вече нямам за основа. Аз не се преснявам особено, защото мога е тук така да дойда. Да направя така и ми се щупи цялата брада. Няма да играя. Да, и сега нямам... аз мога да се включа. Забрах, че имам Unlimited дърво. Забравя го просто. Добре, чайте. Най-важното е си сета един бърз спаунпойнт, защото без спаунпойнт ме е страх да игра. Яка пръчка направих. Така. Сега. Учим за още малко търпе. Ще чайте само да видим колко става този епизод. И 30 минути. Така, вижте сега. Бих приключил този епизод до тук. Ще направим къщата в друг епизод, защото мисля, че в този епизод вече направихме доста епизода да стане много дълъг. Мисля, че епизодът е достатъчно в момента, защото естествено ще кътвам някои части. И да, мисля, че това за този епизод, другия епизод очаквайте цяла къща да направим. Така че ето в това малко пространство. Така че, аре, бай.